Вижте как сте са... Един момент. Вижте как сте заставали се едно сте на някаква сянка. Али широко, жокера трябва да е там средата. Широко! Почивай, почивай. Стой! Играем! Добре, държи ме! Сам! Аре! Играем! Аре, Алисо! Браво, брато! Браво, това е широко! Аре, отворете! Още! Това ви забягане, това е жокера, казах! Пред жокера не вижда много хора! Наша! Помните едно ли? Играеме 6 на 3, момчета. Ти 6 на 3, ти мога да... Ако се подаваш точно, те могат направо да припаднат. Чистено превъзходство. Долу свали топката. Сигурна, сигурно, обратно. Обратно, ако трябва. Обратно. Браво, браво. Браво. Дай да бия тази група, дай да бия тази група. Браво. Браво, Мари, играй. Браво. Добре. Почиваме, събираме топките, вратата искам да преместим. Показвам къде. Дито идам си спокойно, сам си не бърне, точно пас, дай му да бърне. Още обърни надясно. Пак ако трябва, пак му дай. Сам си спокойно. Отваряй. Сам. Тръгвай вече да излизате капнали. Тръгвай да излизате вече, трябва да минете линията. Искай пак. Пак може с него. Не бързай. Бързо играй, бе! Дай му я! Виж го, бе! Сам! Не, Алекс! Браво, мойко. Така, от едната страна, так, тук към Белко, да го изведеш, да тръгне на скорост, да влезе. Айде! Спокойно. Тръгвай с нея, печели пространство. Пак в центъра му дай, ще я върне игра. Пак може. Запази я! Дай му е пак. Обратно, Алекси, върни я назад. Върни я на Синьо. На Синьо! Това не е атака! Айде, концентрация, мой тюбче. Айде да го направим. Айде още малко, айде да видим. Дай му е вътре. Вътре му е дай, ще... Така, айде Белко, искам се изтрънеш един път. Запази я! Нищо, обратно. Излизай сега, излизай ли? Играй, Бане, браво, Бане! Дай му я! Дай на Марето! Опа! Браво! Точно! Или вкарвай! Айде, вкарвай! Айде, почивка малко и свободно играта. Да видим после запомнили. Почивай, вода пийте, айде! Така бите, дай! Влизай навътре. Навътре още и точно. Точно иска. Точно! Добре! Бавно, бавно, бавно.